Младежки национален тим на България допусна второ поредно поражение в рамките само на 5 дни. След като в четвъртък момчетата на селекционера Тони Здравков отстъпиха с 0 на 3 при визитата си на Кипър в контролна среща, в понеделник те загубиха с 0 на 2 домакинството си на Норвегия. Фредерик Аурсненс откри резултата в 23-та минута, а в 86-та Тодор Траянов си вкара нелеп автогол, за да оформи крайното 2 на 0 в полза на Норвегия. Поражението на стадион Славия беляза петия пореден двубой, в който малките лъвове не успяват да се разпишат. Следващия матч на България е гостуването на 6 септември на Армения в европейска квалификация.